Нашето музикално пътешествие достига до Балканите. Гърция – страната на демокрацията, философията, олимпийските игри и корабоплаването. Гръцкият език е говорен в продължение на 3000 години, с което се превръща в един от най-старите езици в Европа. Песента Бърбаяни изпълнява Димитър Горанов. Сиртак ще танцуват Стефан Кирилов и Ангел Вълчинов. Condanas y flojaros se pavi, es impulsar.